Какво става, хора? Аз съм Дани и днеска ще снимаме с мене како... Адам. Това е Адам. Адам и в момента фащаме духове. А това е Дидо. Духове. Това е Дидо. И днеска ви представяме. Имаме няколко телефона. Аз имам Ghost Detector. Ghost Detector. Фащаме духове. Аз имам 20 духа падачи. Не. И последния 21. И последния го кръстихме Баба Пеша. Фащаш ли? What the fuck? Аз се фащам нищо. 50. О. Значи ето там някъде. Да, бе. Ето го отпред. Ето го. Хванахме дух. Ето. И сега чакаме те да направят нещата. Ние тук не сме в изоставено училище, ама това е училището 102. И търсиме още духове. Сега тук просто камерата ми е лоша. На 30 и нещо сме. И 35. О, виждате ли? Гледайте. What? Вижте на тук. 0. Вижте на там. О. Мале, това видяхте ли го? Камерата, Ghost Detector. И вижте колко готин ефект съм направил. Ой, чакайте малко. Аз не гледам. Добре. Вижте. Как незабавно се вдига. Къде? Ето го. Намерихме нов дух. Пешо Мешо. Пешо Мешо. Не го виждате. Камерата е лоша. На 78 години е. На 1000 умряла 1420 и е висок. Топка се движи. Бегай! Натам им... те ритат. Аз поставих истинското запото в 18 години, ама няма нищо. Добре, нека да чуем Пешо Мешо. Ехо! Вие истинската ли инсталирахте? Да. Здрасти, това е Дидо. Аз пък здрасти, това е Дидо. И ето сега ще му дам той да снима. Кажи красиш. Той иска да снима. Аз. Това за YouTube. Да. И здравейте, хора. Сега да търсиме дух. Има много голяма активност. 80. Снимай. Имам голяма активност. Чакай, аз ще снимам. 80. И ще света. 90 стигна един път, но няма никакви духове. Нищо. О, видяхме дух. И той избега, бате. Той избега. С 300, колко богатство. После да ви бъга телефона го пъташ. Да ви бъга телефона. Отже да видите, бъга ми телефона.
Лад. Бързо, Фенерче! Фенерче! Те бягат. Буквално вижте. Вижте му. Хора, бъви телефон! Да, там не ми бъга! Сега там. Мамо! Оттам ващам! Дани, бързо! Ето! Мамо! Аз сега се включвам и... Хора, и на вас ли ви е толкова лошо квалитито в приложението, а? Да. Буквално сега света и снимам. Ето. Не гледайте краката ми. Вижте тук. Искате ли отзад? Тук що ми мина дух, хора! Хора, тук що мина дух! Те си играят с точка. Май виждам нещо да свети. Не, май виждам нещо да мърда. Да, но мисля, че нещо мърда там. По-добре да се умитаме. Убийте се, бързо, имаше дух там! Това е истинско! О, имаше дух! Минава дух! Над мене ли? Да! Това е наш гол! Бягайте! Видях духа, ама той буквално избяга за 2 секунди. Ще ви кажа, ако има... Елате в най-тъмната част. Ето там. Вижте, там не се вижда на камерата. А пък Имам лека. едва ли ние да го виждате. Хора, почакайте да си видя радара. Дани, ти имаш ли нещо на радара? Не, аз не проверявам духовете, аз снимам. Нали знаеш? О, дух! Хванахме дух! Какво? Дух! Не, това беше. Ти го хвана. Дайте към най-тъмната част. Оля, има 70%! Ела! Ще хвана бата пеше. Дани, ти имаш ли апдейти с проценти или нещо? Не. Защо си пуснал камерата? Да светиш ли? Дани, ти може да светиш ли? Нека да видим. О, не. Вътре в училището. Сигурно миналата сестра, защото училището е на 21 години. Ако искате да видите, ето. И бата пеше изчезна. Стана малко по-тъмно. Хора, намерихме дух. Ето, вижте. Намерихме дух. Сега как да го кръстиме? Нека да го кръстиме Боб. Нека да го кръстиме Боб. Ето, виждате ли? 80... Боб е бил Тази година 56. трябва да стане на Боб е бил 81. 56 годишен човек. Е умрял на 56 години. Бил е мъж. И е умрял 1401. 1401. Височина 193 см и килограми 54. Много малко. Нали? Той е умрял сигурно от неядене. Но нека да се... Но е бил много... Да, на 56. Я елате ето. Хора, май имам. Я елате ето Май тук. вече имам симптоми. Да. Хора, май го разбраха, ако му пуснеш светли и над духа изчезва, трябва да не пускаме никаква светлина, колкото и да искаме.
Дани е нашата светулка, нали? Ето тук има ли дух? Провери горе дали има дух. О, не. Да, има. Няма голяма активност. Да, но вътре. В салона някой дух си играе. Някой от духовете си играе вътре в салона, бе. Какво да се направи? И той има нужда от физическо. Активност. Вижте тук. Има ли на радара? Ето го и Дидо. Към салона няма активност никак. Ора, имам дух на радара. Дани. Дидо, буквално Хора, погледни. почти го хвана. Виж, Почти хванахме духа. На къде има най-голяма активност? Значи към салона. Аси, яла, служи си отпред телефона. Виж, Ето вижте за сега. Резултатите ми са... Ето тук, ако не виждате, извинете, имаме лоши камери ние двамата с Дани, нали? да. 35 активност. На там хичи няма никаква активност. Брат, имах някакъв браузър, извинете. О, активност! Ето го духа. Ето, виждате ли? Ето виждате ли? Ето го. Ето го, светете го. Хванахме го. Явно с повече фенерчета се плаши. Не. С по-малко фенерчета. Той се плаши от фенера и като няма фенера, да го хваща по-бързо. Ялате ето тук. Хора, дайте да му чуем гласът. Пак ръж. Хора, имаме ръж. Не. Хора, Адам фана същия, но този е малко по-различен. Айде. О, не искам. Не искам. Имам чувството, че картината ме гледа. Да, това е просто фалшиво. Дидо, тебе малко побиват Да, но ли там те имаме тъй? най-голяма. Не, бягайте! Не, там е най-голяма активност. Не свети да. Ти го изплаши. Той се плаши от светлина. Тези духове се плашат в приложение. Просто не искам да виждаме нови духове. Писна ми от тях. Така ги взимаме. Вижте ми краката на Борусия Дортман. Аз почти не се снимам, бе. Защо не се снимам, не знам, но окей. Окей! Имаме активност. Малка Си е. обаче. Явно е някъде натам. О, не е базата ни. Имаме ли радара? Роджере! Тучан! Голяма активност! Тучан, ей, тук е Тучана. Не свети ли, Дани? Тук е Тучана. Изключи фенерчето! Тук е Тучана. И тук е Тучана. Не, Дани. Ще го убия. Дани, ти плашиш като с фенерчето. Те се плашат на светлина, Дани. Не, просто те Ама, Дани, така процентите ми се увеличават, като не е на светлина повече. Просто ще седим и ще кемпиме тук за духове. Натам. За сега, ора, имаме най-голяма активност на там. Да ни свети към мен. Изключи фенерчето, да е! Камерата не вижда! Не е хубава камерата. Ето така ще света към Дани, теб. може ли да ти обясня нещо? Когато свети се плашат. Не светли на там. Ето, как да го кръстиме? Пеша Меша. Пеша Меша. Хора, когато намерим още един дух, последния за видеото, искам ви да напишете в коментарите как да се казва. Коментара с най-много лайкове го кръщава. Да. Моля, никакви хейт.
Да, хейтерите са джуджи бичи. Хейтерите буквално са джиджи. Май намерих дух, веднага щом намерих другия. Вижте. Хванахме нов Дайте дух. да му А, не, това е малко гаден звук. 78 години и мъж, 670, 192 см и 90 кг. Добре, си, но е умрял много слабичък. Просто кемпиме. Натам активно. Хора, много пъти натам е най-голямата активност. О, не свети. Това да не ти е твоя дух. Това да не беше твоя дух, защото сочих към тебе. Буквално. Аз дух не съм приложение. Накъде имаш най-голяма активност? Вижте, сега ще се срещнете с другия ми телефон. Гуфи, нали? Окей. Това е малко кринчно. По-добре да се смеете. Да, доста е кринч. Да. Видяхте ли, той се разсмя, защото говоря доста е кринч. Хора! Не свети, не свети! Плашат се! Ето в телефона ти! Не свети! Thank you. Добре, сега, айде. Хора, този дух ви оставям за вас за коментарите и с това приключваме днешното видео. Чао! Добре, айде. Приключваме, чао! Чао, приятели, чао и от него! Добре, Ще се видим в следващото видео. Извинявайте за многото забавяне.